Наскоро открихме и учредихме филиал на Съюза на независимите български писатели в град Добрич по инициатива на председателя на Съюза на независимите писатели академик Марин Кадиев от град София и заместник-председателя на същия съюз Георги Балабанов от генерал Тошево. Целта на този филиал е да се обединят пишещите хора в региона, за да може това сплотено, бих казал, дружество да си оказва взаимна помощ при определяне на проблемите и в същото време да привличаме младите творци от региона, за да се отразява нашето всекидневие в медиите и в литературните произведения, защото е всеизвестно, че литературните произведения са барометър на ежедневието. В момента в нашия филиал сме прибрали 6 стари члена на Съюза на независимите писатели и сме привлекли нови 4 члена, които ще получат членските си карти лично от академик Марин Кадиев на събирането, което ще направим по случай откриването на филиала. В това време отправям и покана към нашите съграждани на 12 април от 11 часа в Народно читалище Йордан Йовков. В зала Зорница ще бъде официалното откриване, за което пък от своя страна ни съдейства добре секретара на читалището, господин Красимир Масурски, който ни осигури офис за нашата дейност и в същото време ни предоставя помещенията за представяне на автори, за други литературни срещи и културни срещи, разбира се, които са в това направление.